Здравейте на всички, аз съм Кристиан от Entace. Система, с която може да продавате вашите събития лесно както на каса, така и онлайн. В това видео ще ви покажа основните функционалности в офис панелът на Entace, с които разполага всеки един организатор. Нека започваме. С Entace може да създавате и менажирате събития с лекота. Споделяте ги и разпределяте приход с други организатори директно в системата. Детални настройки и допълнителни функции за всяко събитие. Вграждане на събития директно във вашия личен сайт или сайт на ваш партньор. Сканирате билети директно от вашето мобилно устройство. Пренасочвате събития с няколко клика, като системата автоматично презаверява всички продажби за новата дата. Изпращате съобщения на всички закупили билети за определено събитие. Подробни статистики по оператори и канали за избран период от време. Собствен дизайн на билети и разработка на зали с лесен вграден инструмент. Кодове за отстъпки и ценови политики с различни правила към тях. Всеки организатор разполага с личен публичен профил, напълно оптимизиран за продажби. И разбира се, супер бърз процес по закупуване на билети, без излишни стъпки, с 5 начина на плащане. Всички тези неща и още много функционалности в офис панела на Entace са напълно достъпни за вас.